drop the bass. И започва се 3, 2, 1, Коста, копелета, ще игра с Манчестър Юнайтед. Защо аз му казах, че игра с Манчестър Сити, но да се пуза с Манчестър Юнайтед. Само мога да си настрои отбора, бе. Ще ти неща? Не, ще ти. Бой, мамо настроиш, че си имаш и брахи, имаш седъл, това е, си готов. Аз тук бербата съм го пуснал на скамейката да ги топли, после ще виж какво става. Бай. Я им бербата дали топли скамейка, също ще кажа, стой. Топли скамейката, бербата. Ето го е, топли скамейката, човека. После като почне ги, всички набори на Алекс Фъргюсън съм ги пуснал. И какво? Всички от годината, когато Алекс Фъргюсън се родил, ело е гик се тук, всички пенсионери са вътре, бам. Чакай, пусна на нива, ей, кобале. Ма не бе, бам се, няма да се прави. Ах, си е то започна. Да, бай, бе. Лобек. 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 Нисък бек. Нещо не се е бам. Ооо, Рафаел. Надал. Ооо, Валенсия, това няма нищо общо с отбора Валенсия, разбира се. А виж го да мога тича сила, е. Бум, автогол! Какво? Това не ме знаме. Мате ли, че беше автогол? Ти оти си, това беше там, е. Нека. Ооо, какво беше това, кобале? Ама аз нищо не виждам, е. Аз нищо не видях, чай, я го имам. Е, да, нещастник, бутни ме крана, майте гъза. Пак. Бу. Абият. Аре седе, бе! Не мога се. Абе, ще седнеш, бе? Аре седни, бе! Не, бе, не виждам екрана. Смешник. Абе, поне ми се блъски тук, бе. Бутенк! Аре, не си бе, не бе! Тук, бе, тапак. Тихо, Ники. Да гея ме, вратаря. А, имам преди ведно, да не. Мен вратаря ми е да гея, бе. Да гея. Аз казах ти синското име, дай. Да. Аз съм Ники Бришимов. Ооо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 ooo Ей, виж сега кой ще ти бие. Ей, виж сега. Аз съм го пуснал. Кой то? Е, кой? Кой може? Най-големият бълец. На нито. Ей, бе, погледни повторението. Далече беше. Какво далече е? Смешка, смешен. А? Ти от тук мачовете ги играме с Realme са по-дълги от обикновените мачовете. Ги снимам на шампионската лигня. Оооо, не си ги спечели халтове? Не. Да гея е! Кой е то? Вратаря ме? Не. Мате, не ти си под душа с него, мали. Финова е ме. Ето го, гикс, той вече сигурно памперси си носи, бастун трябва да ходи. Обаче все още Алекс Фъргюсън го пуска да играе, ама Бербатов да седи на скамейката да ги топли. О, абсолютно за сега си беше този проблем. Какво? И що чак там ти даде фал? Е базо. Ще се бъгна. Виж, бе, бъгна ти се. Какво се бъгна, ти тъпли си, просто имаш авантаж, обаче аз се допуснах после. Преди да свърши авантаж. А? Да, абсолютно. И финал това тази дни. Да гикс не мога. Да спъна ли, не? Гикс не мога и рукия. Булкари! Е, бе, бата, изволи се като повърканяк. Какво ще кажеш на Кари, гай, смеш? Че си изправ. Смеш! Имбрахимови Оп! Руби! А, колко е бърз тоа, е? А, е, тия пенсиите от трена, от Манчестър не са толкова бързи, колко Рубиньо е. Пенси. Мен да гея ме, вратар, така че не си смешно. Мате, знаеш кой е, бе? Патрис Евра, бе. Ето ж джапанки се замерил, човек. О, ма гай, лъкър. О, и корнер, бе, не си. Много сур. Пак ли по земя, бе? Виж се, бе. Жалък ли си, бе? Мама ти е. Ага. Бум, Карик отново! За малко, ама да, Карик! Да, малко! Ма какво не, а? Точно ма видя ли стратегията, бе? Карик показа идеята, да, нещо. Карик е идеята. Добре, че играеш с клавиатура, иначе. Бе, си играеш с клавиатура, иначе какво? Иначе много ще ме набиеш с пепери, какво? Да. Айде, но това не го очакваше, нали? Аха! Аха! Айде, кой смее, смешка? Ай, смешка! Смешвай ти беше, бе? Да.
Е, много е смешно, а? Ага. Ева е руни, бе, ева е рунито, бе. Бум от тука, бам от тука. И Карик отново ще довърши, бата. О-о-о-о! Карик те напри на нищо, бе. Не, е, рикошет, бе. Какво пак Карик обаче вкара? С рикошет. Но, ай, бе, върче, е, Карик, бе. Не, добре, че рикошет, Карик бе. Показа играта, бе. Смешка. Два гола от Карик, бе. Знаеш, че мога да те направя нищо, бе. Давай, давай, виждам в момента. Виждам, виждам, виждам. Ти ми си взимаш Карик, бе. Какво? Ти имаш най-добрите играчи, бе. Твоите си всички под над 90, бе. А, тихо, бе. Имам при, че седят отбора на 90, Седоров! Пенсиите. Имаш и Седоров, бе. Пенсии. Имаш и Седоров, бе. Пенсия, бе. Ти имаш само една пенсия в това, бе. Аз колко имам? Да, си викаш, този сезон не се махнаха. Да, бе, освен Неста, Инзаги и там. И всички останали да играт в милен принцип, не? Ама няма никакво значение. Пет! Ма някакво значение. Имам при, че моите са повече пенсии от твоите. Не, бе. А, не е вярно, хуй. Кой? Той и Седоров скоро ще се маха, да имам още игра. Той се махна. Седоров не се махна. Инзаги се махна. Да, Инзаги, Неста, Седоров и още не. Не, Седоров, бе. Напишете в коментарите, че Седоров не се е махнал, че това ме дразни. А, баш ще се махна. Не се махна, махнах. Само италианците се махнаха. Петля. Седоров не е италианец. Петля. О-о-о-о-о-о-о-о-о. Да видим ли повторението, дами и господа, нека го видим. Какво? Какво ще гледаме, Судур? Ао ма гинко. Вие какво исках да направя? Не. Като Роналдиньо, е виж. Ужиш, ужиш. Като Роналдиньо, обаче те твоите не скочиха на време, иначе. Щеш да бъде перфект. Признай се, че ще не бъде добър. Не. Ван бомбил, имам ван бомбил, бе. Ще виж бомбата на... Ооо, за малко. Бомбата на Батиста ли? Не, на бомба. Тиаго Силва. Мало един. Махай се от тука. Мани между краката на някакви са неща с купуване други. Ебам се. Как се преба? Пребак? Преба се... Не, аз не те пребах, аз се пребах, само ти се пребах. Букс. А, при финто е... Школе! Школс. А не говори, бе, с... Да, ти си... Не само с волета ми ли ти изнасям, бат. А, разбира се, това лот е на земя. Ми да, енчантно съм си лъка. Да, игра с Бразилия, но ми даже игра с Бразилия. Нещастник. Енчантно съм си лъка даже. То може, нали? Само ти ето играят Майнкрафт, сети за хоба. Не, не мога ми вкара Жингожа. Кар. Не ще ми вкара Глибо. Това извеждащо! Не, най-доброто извеждане беше. Това ми беше любимо. Трябваше те спъна. Най-доброто извеждане този сезон. Ти играш по-хубав отбор, слушай. Какво бе, твой отбор всичко е... Не, не, може ще играм, може и матч, и аз ще игра с Manchester United. Ти ще игра с това. Аз ще игра с Олимпик Марсия тогава. На, добре, ама ще играе джойстик. Ще играе джойстик. А и си четвърто по време, ай сега си сменим джойстик. То не, добре, има как, ама не искам. Ама ще снимаме. Трябва да бия хората да се радват на мен. Ще снимаме. Нали, върда, добре. Ще снимаме още един и да видят кой е The Champion. Абе, смешка, тихо ти искам. Тихо ти искам, ами аз ти искам на високо. Ще виж ти, следващия матч ще ти е последната надежда да ме биеш. Тихо, тихо. Абе, първият матч се си сети, измешах вратаря, е. И какво, ма пак те биха, ма пак те биха. Да, продълженията, нали, неземният ти лъх трябва да работи на 53. Оооо, ето го. В последните секунди на първата... На първата, ама това беше да те изравна. Става въпрос. Не да ме... А иначе да те бия беше си продължението и си беше съвсем нормален гол. А, нема глупости. Глупости му. Е! Оооо! Е, за малко. Повече да не сме и... Той ме накрай игра с Милан. Е, даме, 100%. Боли ли те, смешка? Не. За тук ще пусна най-добрите играчи, бе. Ето ти го, well back the lapa, бе, Бербатов влиза. Нани, на място на господин Райан. Ето така ще го пусна, обаче нани, нали малко така. Школс на мястото, чай, Школс ще го махне. Айде, вече нямам Имбрахамо. Парк Джисунго е, Парк Джисунго е, ето го е. Е така е. Амбрузини, аре. Ето така ще играт Руни и Бербатов. Руни малко по-напре, на ние тук... Сошо ще е нападател. Чай, паржи сум... Не свалити малко, а? Садай! Паржи сум, където каза... Какво ти, колко имаш? Трима? Моите са двама и другите са крила, така че... Хуй! И слесото Рубиньо, ако ти се брои, наши са ти три. Ама аз казах три, още съм.
Така че не ми офива. Опа. Що си на при всички с мен като и то? Не са три, бе. Две са. Аз си направих две. Аз направих две, бе. Та пак! Виж внимателно е. Добре, три ли са? Да, верно, три са. Виж сега, преба ми атаката, педер. Аз? Какво? Тя си Седорф. Пишете в коментарите, ако Седорф ви кефи мен номера. И мен. Ама тук има един висок нещастник от моя квартал, ето вика, че Седорф е нещастник и не мога нищо. Така че докажете му, че Седорф е бати пичи, има бати гол отдалеч. Той ти гляхи по. Ама нищо. Аз ще му го накарам, ще му превърта точно на тази част от клипчето да изгледа, ето говориме за Седорф. Аз си взех Милан. Признавам си. Гри Седорф. Е, нещастник. Або Антонини. Оп, не, гледай, финта не ми се получи, бе. Мама ти да е. Я ж пади, бе. Али знаеш кой си им са? Чакай, глуп си прав. Аре, бе, махи го това. Аре, махи го, бе. Аре, махи го, бе. Ма, аре, махи го, бе, щас. Не се писи тия кър. Тя и кара, ето го. Сега ще се интриваш, нали? Сега ще бие по земя. Мама ти да. Не. Нищо, поне имам кърна. Ей, бе, виж го, поне. Бум! Перфектно беше, виж как беше. Точно влизаш. Точно, какво не. Не. Точно влизаш, ама. Къде? Тофли, фли, фли. Запиши. Оп, ето, дръжнах ти прав, и ти веднага то рапел. Какво, ай, ще взема при кой знае какво. Па, тегли на майна, бе. Не, ем иди една идея да го направя за клипчето, ще бъде много готин. Не, ма ти позволя. Добре. Ти вече ми позволя. Не съм. Ома да ви. Не знаеш за какво става въпрос. Не ми пук. Така че мога да всичко да е било. Мога да е било да ти дам топката. Виж бе, моите започнаха изпуска чиваната топка е. Като Рубиньо. Той е Рубиньо. Ето, какво е това? Това ако беше лекари или някой. Ма трябва да го биеш въгълчето, е нещастник. Ти не мога биеш на въгълчето, хора. Аз своята напрочвам, даже не мога центриш какво. Ще видиме като ти си гости какво ще, колко ще центрира, смешни. Това ти е най-добрия мак до са. Добре. Всъщност да. Аз исках да тръгна, но ще се багна. Нека видим повторението, това се заслужава. О, школ. Ай, школ. О, аз поне имам с кой да бе. О, бой. Ето, нека видим повторението, това трябва да го видим, виж. Спираш тук и спраш интересен, с колко си е ба майка. Добре, ари Седорф. Аре пенсия. Аре бе, за неслучайно Седорф е главния на Милан, е смешка. О! Винаги така. Винаги, някакво на сантиметра е гледа. Винаги двама, винаги. Е, за малко е? Не. О, не бе, смешка. Ти смешен. Тайквондо! И сега сме двама, винаги двама, винаги. Парни бе, мама ти, откачена е. Руни е! Да, разбира се. Дима, ба майката му, гледата. Няма значение. И какво няма значение? Сам си път. Той иде още малко и да пърда от тази позиция. Вратата! Пуф! Еми, но аз. Аз ти знам номерцата. Оп. Зала, гайс? Не. И аз. Бо. Ооо, това вече беше залъгващо, а? Не. Какво не? Смешка. Ооо! Видя ли как? Не. Залъгахте, че се трия, после се трия. Не. Видя ли го? Цак. Няма не. Направо те разбиват. Не. Какво направи юди твоите, не ми се прави тук. Това по-моя се центрирано това. Аре пенсия един път! А, добре беше пенсия. Да, ама. Това е дъгея, не мога просто така вкараш, ма дъгея, е. Дали, да кака е педал за да иси. Добре. Пат. Пато е, патка е. Да. Да, направо хуй, бе. Оу! Не мога вкараш гол, не мога вкараш гол, ей! Ай, ти си на божня. А, ти сега играеш по 5 часа, какво искаш, е? Мас игра на Become a Legend, не на това. Добре, да играе и на Шампионска лига, но... Лъжеш. И смешник. Просто смешник. Играеш с клавиатура, не играеш Джойси, а играеш Джойси, смешник. Добре. Нищо другия матч го снимай, с който искаш играе. Ако искаш, Бразилия играе.
Опа. Сигурен си? Да, играй. Добре. Аз ще ти взема. Какво за да кажеш нещо? Блатенко махи се от тук. Аз ще видим като играе джойстик. Добре. Ама те би като играх аз, който един път съм играл, един път те би. А, ми се прави. Значи... Накъп ще го документираме как ще бия с джойстик, спокойно. Ако ме биеш, ще тирах всички клипчета във V-Box. Ти няма клипч да V-Box, защото ти имаш много клипче. Чао, кар. Мас, ако те бия, ти си тряваш всички. Да, да, да! Мен ще ми отнеме цяла вечност да ги стрива, нещастник. Кое? Иначе не бих се фанал. На база. Дори да имах едно клипче. Пак не ми се фанал на база, е. О, о, бербата, видели какво те направи, е, о, смешка! Айде! Ето само айде! Тъпите ти дуспи! Айде! Айде, червен! Червен! Бербата! Видели бербата тука? Бербата на уди ви направи! На нищо не ви направи! На къде ще бия? Не! На ни? Бербатово е! А на къде ще бия, смешка? Ева! Е, даже видях, че бия на там с клавиатурата, която те... Ау, колко си смешен, не, защото си така, като кажеш, а на къде ще бия... Да, обаче преди бях на другата страна, обаче... Винаги мислиш на другата страна. Да, преди си когато кажеш, на къде ще бия, бия по центъра, бе, смешник. Аз така, на къде ще бия, бия по средата, така. Еми, това е някакво звуче, Макс. Четири на нула, май ще падаш доста, а? Не. Договори си го. Само пух, да пух. Глупо стига. О, мак. Видял ли е смешка, но поне оцели колко. Що ми се плезиш, бе? Ти ми се плезиш, смешка. Не, дори не мога да цитираш. Не, ти дори не скач за шпагати. Направо Меси номер 3, бат. Що по е 2? Еми... Виж колко ще ти не цитираш, бе? Смеши, смеши, смеши ли сме? Смеши. Смеши! Сме бърб! Сме! Какво е, не знам сега? Не. Не, а на не въобще! Пуф! Място бих подал на Ибрахим Гуч, който въобще го няма в играме. Не, май, юния. Майя, бе, та пак. Не, юния. Майя, бе, ей! Юния, бе. Уейн Руния, бе. Гъс. Мойк. Балон. Падаш, а? Падаш, падаш, падаш. Май падаш доста, аз мешка! Какво стана, е? Падаш и много, е. Важното е, че са ти мизерни. Головете не са като... Като какво? Виж, виж, върни, дай. Какво, аре, бе, ли? Ми ти си нещастник, ти не мога да жи репи. Виж, виж, залага, бе. Залагах, че ще би бига, бе. Пълни. Много... Аааа, а, върши си мазите гола, никой не ти иска ти гледа тук тях плева. Аре, смешник. Да, бе, да от воле. Да свърши ли играта? Нали, не вкарам мизерни голове като тебе. Я виж какво шут на Бикс Блотенк. Тенги, той къде играе? Ами и в Милан? Не, в някакът национално отбор. Къде я знам. Пребахте! Аре, аре, няма спираш клипа! Спирам го, нещастик и сега по-малко по-малко много клип, защото смирил ми се нещастик.